Вие сте с Бизнес Дейли, икономическото издание на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Започваме днешното предаване с първия наш гост, гостувани Георги Илков, който е ръководител международно бизнес развитие в Кредисимо. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Радвам се, че сте тук при нас. Винаги по традиция отваряме предаването с няколко думи за компанията, в случая Кредисимо, макар че разпознаваем бранд, вероятно голяма част от нашите зрители и слушатели познават компанията. Благодаря много за поканата и за интереса към нашата компания, към нас. Повечето, както вие казахте, ни познават. Компания с 12 годишен опит на българския пазар, но не само. Пазарния лидер сме в онлайн кредитирането. От 3 години успешно се развиваме и зад граница. Изцяло сме насочени към потребителското финансиране и кредитиране на физически лица, но развиваме и всякакви съпътващи услуги. Имаме и така, как да кажем, актуален повод всъщност, за да бъде отправена поканата към вас. Колумбия. Един пазар, на който навлизат. Аз да си призная, като прочетох Колумбия, така, доста бях изненадан, да кажа честно. Държава, която по някакъв начин ние свързваме с негативна конотация. Знаят нашите зрители и слушатели за какво става дума, но пък същевременно се оказва интересен за вас пазар. Пазар, който е приблизително 50 милиона души. Точно така. Защо навлизате в Колумбия? Това е въпросът, който в последните месеци всеки, който чуваше и знаеше, че ние подготвяме старта на Колумбия, задаваше защо Колумбия. Най-вече заради единствения имидж, който има тази държава, да. Негативния. Мафия, наркотици, такива, за съжаление, неприятни неща. То абсолютно, преди да отговоря на защо Колумбия, ще направя една лека ретроспекция на това какво направихме през последните 3 години и как стигнахме до Колумбия. През 2016 година Кредисимо започна своята експанзия, като се опита и взе решение да подготви бизнес модел, който да е централизиран, т.е. да развива дейност извън България, управлявайки изцяло тази дейност от София, от офиса си в София. Така се спряхме на, като първа държава, Македония, близка, благоприятна регулация. Естествено, разширяване по някакъв близък начин. Близък манталитет и език. Направихме го и то доста успешно. Още през за по-малко от година успяхме да се позиционираме като лидер на пазара. И в Македония успяхме да разработиме този модел, който е, както споменах, всичко да се случва от София. И следващата стъпка беше Полша. Пазар, който за разлика от македонския е много развит в посока кредитиране. Пазар с 40 милиона жители. Интересни факти са, че от тези 40 милиона жители 18 ползват някакъв вид кредитиране, а 4 милиона от тях ползват ежедневно услугите на фирми за бързи кредити. Което е изключително сериозна цифра. Което е изключително, която я нямаме нито в България, нито в съседни държави, където това може да се направи. Успяхме успешно да превхвърлим този бизнес модел и от България в Полша. Тоест всичко се случва в България. Всичко се случва в офиса в София. Разбира се, във всяка една държава имаме местно дружество, което да отговаря на местните регулации, но нямаме служители. Всичките служители, които имаме, те са назначени на работа в офиса в София и работят в София. Това за кредитен риск, за изобщо цялата комуникация, която се случва по отпускането на един... център, кредитен, всичко е в София. Което дава страхотна възможност на хора, които живеят в България, но им се работи на международни, на международни пазари, това да го правят при нас. И сега към Колумбия, което се оказва, айде да купяваме, че Македония и Полша по някакъв начин са по-близки пазари, така. Колумбия е един голям скок, най-малкото надалече. Колумбия е скок, който се изразява в 10 500 км разстояние и едно голямо море, както се казва помежду. Анализирахме различни възможности, различни региони и се спряхме на Латинска Америка като един от доста динамично развиващите се региони.
Разгледахме различни държави и Колумбия ни спря погледа по някои причини. Първо е третата най-бързо развиваща се икономика в Латинска Америка през последните 3 години след Бразилия и Мексико. Както вече споменахте, приблизително 50 милиона жители. Голям процент на младото население, голям процент средна класа за разлика от Мексико и Бразилия, където там процента на средна класа е по-нисък. Нашия таргет, нашите потенциални клиенти са средната класа. Пазара за бързи кредити се развива, съществува от последните 4 години. Малко са компаниите, около 20-тина. Предполагам, повече местни играчи. Всичките са местни играчи. Няма чуждестранни. Всичките са местни играчи, от които 4 са държат основния пазарен дял. Тъй като повечето големи играчи европейски през последните 2 години и те се насочиха към Латинска Америка, но те отидоха в държави като Бразилия, Мексико. По-големите пазари, някои отиде по-апетитните хапки. В Чили, в Аржентина. Ние видяхме нишата да сме първата европейска компания, която ще се позиционира на колумбийския пазар. Ние няколко пъти вметнахме, че Колумбия има такава негативен ореол, ако можем по този начин да го опишем. В този ред на мисли, какви са рисковете пред един подобен вход в подобен пазар? Нали, докато човек не отиде там и не види с очи, този имидж винаги седи. Аз също го имах този имидж и мислих, че отивам в някакво много рисковано място. Това, което мога да споделя след 2 ходения, които имах за по няколко седмици, прекарах там. Както политиците, така и бизнеса полагат огромни усилия да променят този имидж. Смятам, че бизнес-средата е доста спокойна. Разбира се, има риск от регулаторни промени. Те в първа навлизащи регулаторни проблеми. Промени. Това е риск, който седи пред общо, взето всеки един пазар. Този риск седи в Европа. Виждаме за последната година и половина няколко неща влизат. Лични данни в момента всички. Да. От една година всички компании трябва да се прилагат много строги политики по отношение на личните данни. Новата тема, която е превенция за защита, пране на пари и финансиране на тероризма, която е допълнително усложнява процесите, допълнително изисква събиране на документи, ще затруднява процесите. Това ще дойде неименуемо и в държава като Колумбия. На този етап ние виждаме много голям потенциал. Там стартираме на колумбийския пазар със същите продукти, които предлагаме и на българския, както и в Македония и в Полша. За момента колумбийския пазар в общи линии има в частта си бързи кредити. Това, което може да се намери, е само краткосрочен кредит до 30 дни. И Credisimo е първата компания, започнахме на 15 януари тази година, дейността си там. Credisimo е първата компания, която предложи кредит на вноски за срок от 12 месеца, което смятаме, че ще е също една от нашите силни страни за навлизане на пазара. Пък и всичко се случва онлайн, което е допълнителен плюс. Всичко се случва онлайн и, както казах, обслужваме колумбийския пазар от офиса ни в София. Ако погледнем по-глобално картината по отношение на бързото кредитиране, как изглежда изобщо на глобално ниво целият този инструмент, който се предлага в различните пазари и как се развива той спрямо, спокойно можем да кажем, основния му конкурент, банковото финансиране? На глобално ниво небанковите финансови институции от години се радват на растеж. Даже миналата година беше определена като бум за небанковите финансови институции в световен мащаб. Това, което най-вече очакваме да се развива и са трендовете, е, че все повече ще се засили алтернативното финансиране за компании, за микрокомпании, за предприемачи. Съвсем скоро прочетох една статия, че в Америка за миналата година 80% от заявленията за кредити за малки фирми са били отказани, което дава потенциал да се намърдат малки алтернативни фирми
небанкови финансови институции, които да заемат тази ниша. Съвсем логично, и да обслужат тези компании. На банковия сектор. Очаква се в тази посока един доста сериозен ръст. Все повече компании се появяват и в Англия, и в Полша, гледаме, и в Германия. Даже в Колумбия чухме така, че някои от местните играчи вече планират и там да започнат да предлагат финансиране за по-малки компании. Може би е добре да кажем, че всъщност това е един изключително също така регулиран бизнес, не толкова колкото банковия, но все пак има регулации. Доста регулиран е, имаме държави, за сравнение мога да дам в България, както имаме Национална банка, с която се съобразяваме, в Македония имаме Министерство на финансите, с което се съобразяваме, в Полша такъв регулаторен орган е Комисията за финансов надзор. Тоест, във всяка държава има някакъв орган, с който трябва да се съобразяваш, и с времето все повече се затяга това нещо. Не е толкова свободен бизнес. Ако погледнем тези три пазара, на които сте навлезли, Македония, Полша и Колумбия, разликите са ясни и видими, най-малкото и по мащабите, по локацията, okay. Но какво е общото между тези три пазара? Освен, разбира се, Credisimo и наличието му там. Общото... Можем ли да направим някаква така, като нещо, което по някакъв начин е... Общото между трите пазара е... Ако изключиме нашето поведение и продуктите, които предлагаме, за момента наблюдаваме, с изключение на Полша, между Македония, България и Колумбия, наблюдаваме близко поведение на потребителите. В Полша е малко по-различно, тъй като полското население се характеризира с презадлъжнялост. И там хората имат много кредити, което води естествено до повишаване на повишена трудност при връщането на тези кредити. Да, и риск. И следователно компаниите са много по, както и ние сме много по-предпазливи по какъв начин даваме пари. Докато в Македония, България и Колумбия по-скоро този проблем липсва. И по-лесно се случват нещата. В информация... Много са близки като пазари тези трите, които изброих последните. В информацията, че навлизате в колумбийския пазар, също така имаше едно, как да кажем, намигване, че следващия пазар, към който ще се насочите, е Испания. Така. С какво Испания привлече вашето внимание? Испания привлича с това, че първо покрай навлизането ни на колумбийския пазар, който е испаноговорящ пазар, ще имаме по-голяма синергия с испанския пазар. Поред причини. Испанския пазар също към момента има благоприятни регулаторни изисквания в част нужни лицензи за опериране, в част, ако щете, ускъпяване на продуктите. Също има много конкуренти, но не толкова. И населението познава продукта, спестява се това време за обучаване на населението и наистина виждаме там също доста голям потенциал. Там има един сериозен друг риск от негативната страна, голямата безработица при младото население. Ако погледнем всъщност към бъдещето, кога очакваме навлизането на испанския пазар? Живот и здраве, втората половина на тази година. Тоест, още тази година. Вече имаме регистрирано дружество, подготвяме се за старта и се надяваме третото три месече да може да започнем да предлагаме кредити и в Испания. И всичко ще продължи да се случва от всичко София. От офиса ни в София. И за финал няколко думи и за българския пазар. Обходихме общо взето международните места, в които Credisimo има така, клонове и естествено и по някакъв начин е навлязло в тези години. България, как ние се позиционираме на целия този фон? Очакваме българския пазар да продължи да бележи в следващите две години растеж. Очакваме да видим нови продукти на българския пазар. Идват нови, също така се забелязва, че постоянно идват нови играчи, но като цяло сме също доста положително настроени
за развитието на пазара. Добре, благодаря много, господин Георги Руков. Една кратка пауза и следва втората част на предаването.